За Какво теб, си облякал, бе, за скъпа теб, мангал? за теб няма жена, бе, педал. За мене всички ме искат. Аз мора така да се направя за колата тук, всички ме познават и всички жени по мен идват. И морам така да се направя, ти го начука в устата, бе, нямаш коса, бе, Аз педал. имаме. Не, я махни за малко, лоло. Какво да махна, Аз бе, сутрин педал? Какво да махна, бе? Какво да махна? Какво да махна? Какво да махна, бе? Педал е грозен. Какво да махна да ти го начука в устата? О, боже, ти си жив мангал! Какво да махна, бе, педал да ти го начука? Виж, ако те манам сове рого, знаеш, ќе ти направам. Цел живот нема среќа да гледаш. Добре, интересно ми е как мангал е научил поне малко руски. Аз научих руски. Ми ти си див циганин, какво ти кажа? Аз съм див цигани, нормално, знаеш, аз съм див, бах я майка ти на диво и ти излезе копиле. Виж, братле, как си се заебал сам. Значи, бъди сигурен. И аз, може само ми кажеш откъде си. Аз съм от Македония, живеем в България, в София. В София. Да, имаш ли някои хора да ми пратиш да ме бият направо? Не, няма да ти пращам хора да те бият. Пращай ми хора да ме бият да ми го изядат хуйо, която ти ще ги пратиш. Пращай ми, казвам се Ритко мадарфакер, намери ме. Не, кажи ми как се казваш реално. Ритко, ето така сега ще ти напиша. Всички ме познават. В България. В България всички ме познават. Да ти го начука в устата. Ти не ме познаваш ли, бе? Мангал прост педерас. Тук ти го дръкаш, бе, с ръка си го правиш, бе, педал. Пак тъпи. В момента говориш с реален военнослужащ. Кой реален военнослужащ да ти го начукам в реалността, разнослужен да ти го начукам? Какъв реален служнулец, бе? Военен съм, тапанар. Но... Чакай, бе, не те чувам да ти го пикнем в капа, да ти го става в капада, да ти го става. Какъв реален служневец, бе, да ми кажеш, куро да ми кажеш. Какъв реален служнунец, бе, педал? Аз съм военен. Абе, ти ако си военен, аз съм ебач. Знаеш ли? Ти не си ебач, но аз съм военен. Па ти ако си военен, аз съм ебач и ще те ебавам във войната, натре, във войската ще те ебавам. Искаш да ти дам друго доказателство, че съм военен, бе, Абе путио. ти, мене не ме интересуваш, ти ще си военен, аз съм направо ебач, бе, Пикачу съм аз, нали познаваш? Абе, ти го начука в личната карта да ти го начука, мангал прост. Какъв войник ти, бе, тука? Ти нямаш жени, бе, педал, тук си в Оме ТВ, търсиш жени, бе, мангал прост. Абе, нещастник тъп. Какъв войник, бе, какъв войник? Държи ми пушката, вземи я пушката и пукай. Ето ти я, давам ти я пушката, вземи я и пукай, бе, педал. Този пиштола, той знаеш какъв пиштол е, братле. Вземи го от гащите ми, стави си го в успадата и много витамини ще ти спукам в устата. Разбираш ли ме, педал? Мълчи, бе! Мълчи, когато аз говоря. Мълчи! Аз съм ти генерала във войник. Виждам малко Мълчи, бе! Мълчи, бе, мангал! който е Мълчи, недораснал. педал, кажи,